Днес ще си говорим за онези малки хапвания, за които всички ние сме чували, но рядко прилагаме на практика, а именно междинните закуски. Всеки от нас някога някъде е чел или чувал, че е хубаво да се храним по 5 пъти на ден. Да, хубаво, чували сме го, но действително прилагаме ли го? Всъщност, ако се замислим в нашето ежедневие, обикновено обядваме и вечеряме. Рядко закусваме, а да не говорим за някакви междинни хапвания между тези основни хранения. Къде? Защото нямаме време, или къде? Защото просто си мислим, че това са страшно много калории, които са излишни и които ще доведат до нежелан резултат от гледна точка на увеличаване на размера дрехи, който носим. Но истината е, че нашето тяло се чувства най-добре и работи най-успешно тогава, когато ние му осигуряваме равномерен прием на количество храна. Тоест, тялото ни работи най-добре, когато ние се храним редовно в умерени количества. И точно тук на помощ ни идват тези междинни закуски. Точно заради това те са толкова важни. Чрез междинните закуски ние действително можем да забързаме нашият метаболизъм, защото тялото ни влиза в един постоянен процес на обработването на храната. И всъщност, спазвайки един примерен график от закуска, междинно хапване, обяд, междинно хапване и вечеря, тялото ни наистина се чувства добре, процесите в него се забързват, следователно той се отстърва от абсолютно всичко излишно, смила това, което му е полезно и дава на нас чувство на ситост, енергия, тонус и желание за живот. Ето за това са толкова важни междинните хапвания. А какво е междинна закуска? Шепа, ядки и половин парче ябълка? Не, това далеч не спада в категория междинно хапване. Това по-скоро би ви залъгало глада. И да, действително, ако имаме някаква спешна ситуация, пакет ядки определено е по-добрият избор от пакетче чипс или бейкрос. Но за междинно хапване приемаме количество, което е половината на нашето обедно меню, например. Тоест, една кофичка кисело мляко с 2-3 солени мъфина биха били перфектно междинно хапване. Или 2 яйца с обилна салата. Или пък зеленчукова супичка с малко извара и маслини. Да, това наистина е едно междинно хапване, което ще ни засити и ще ни даде сила и енергия. И някои сега ще си кажат, ама това направо си основно ядене. И тук истината е, че ние ядем далеч по-малко, отколкото всъщност се нуждае нашето тяло. Някак си сме свикнали, че трябва да ограничаваме количеството храна като прием на дневна база, за да поддържаме топ форма. А истината е, че ние просто трябва да даваме храна на нашето тяло, но качествена и такава, която наистина ще ни носи сили и енергия. Но нека да се върнем на междинните закуски, защото именно за това ни е темата. Как те биха ни помогнали в празничното преяждане? Ами много просто. Когато сме сити, то при всички положения няма да се нахвърлим като лами на празничния обяд или на празничната вечеря. Ако спазваме един хубав график на хранене, т.е. станали сме, закусили сме, след което си хапнем някаква междинна закуска, определено няма да сме прегладнели за обяда, а ако сме канени на празнична новогодишна вечеря, продължавайки храненията с обяд и междинка, то ние на вечерята ще отидем с чувство да се забавляваме, а не да изядем това, което е сервирано на нашата маса. Всъщност, основната грешка, която ние правим по време на празниците или когато ни очаква някакъв празничен банкет, е, че ние стоим гладни. И умишлено гладуваме през деня, защото знаем, че на вечеря ще изядем огромно количество храна и просто искаме така да отворим пространство за това количество храна. Или от чисто естетическа гледна точка, например, ние дамите обичаме да се подлагаме така на строго гладуване през деня, за да може роклята да ни пасне по-добре на тялото, да ни хлътнат коремите навътре и да отидем и гордо да дефилираме до нашето място на празничната вечеря. След което, разбира се, умитаме оргьоврите и всичко, което ни се сервира пред нас, защото просто сме гладни.
И това наистина е най-голямата грешка, която всички ние правим. Казваме си, абе, предстои ни обилен обяд или предстои ни обилна вечеря, няма да ям. Пък къде останаха междинните закуски? Най-доброто, което може да направим за нас, е всъщност да ядем. Да, точно така. Да станем сутринта, да закусим, след което да си направим едно междинно хапване, да имаме обилен обяд, още една междинка и по този начин ние ще отидем енергични, усмихнати и щастливи на коледното парти или на празничната ни вечеря. И няма да се фокусираме като гладни вълци върху храната, а действително ще се забавляваме, ще имаме сили да танцуваме и ще изкараме една прекрасна вечер, която няма да се притесняваме от това какво сме изяли. Защото просто няма да ни се яде толкова много, а ще си хапнем достатъчно. Толкова, колкото нашето тяло има нужда. Истината е такава, че ако разпределим едни 2000 калории на равни интервали през целия ден, организма ни ще ги смели изключително бързо, ще ги усвои, ще вземе ползите от тях и ще има сили и енергия. Но ако изядем 2000 калории само на вечеря, то определено ще ни се подуе корема, ще имаме усещане за тежест, усещане за преяждане, ще искаме просто да стоим на масата и няма да имаме абсолютно никакво настроение за празненство, за танцуване и за веселие. Защото тялото ни ще бъде заето да обработва това огромно количество храна, което сме му дали само в едно ядене. На всичкото отгоре нашият метаболизъм ще се е забавил, защото през целия ден ще сме го държали гладен и просто тялото изпада в един шок. Така че, прекрасни хора, яжте! Яжте заради удоволствието от яденето, яжте, защото така наистина давате най-доброто на тялото си. И правило номер 2 гласи точно това. За да се справим с празничното преяждане, имай редовно междинни закуски. Разпредели си малки, но чести хапвания по време на целия ден и така наистина ще се чувстваш сит, удовлетворен, няма да имаш вълчи глад по време на вечерята и ще хапнеш толкова, колкото ти се яде и толкова храна, отколкото имаш нужда.